Правите линии не винаги ни отвеждат в посоката, която желаем, а друг път тепърва трябва да проправяме пътища. Да се издигнем над обстоятелства и препятствия, които да прелетим, само за да се озовем на дълбоки лесове. И въпреки, че не всяка планина е Витоша, планините споделят един общ характер с човека. И това е непримиримостта. ЖП линиите са много дълбоко свързани с фобия. Благодарение на тях някога седището изплува от своята изолация. Но ако може да има някакъв символ на града отвъд фабриката за шоколади, то това са планините около града, които го заграждат. Стръмни, зелени и обвити в облаци. Своге, отвъд шоколадите и планините, обаче е и училищен център. Въпреки сравнително малките размери на града с население от 7500 души, до него от по-големи и по-малки градове, включително в София, пътуват ученици, за да учат в местната професионална гимназия Велизар Пеев. И ако сте любопитни, къде може да намерите лаборатории за почти всяка наука или дисциплина, за която можете да се сетите, както и за многобройни, за които дори не сте предполагали, че съществуват, хвърлете един поглед в интернет за професионална гимназия Велизар Пеев. Има какво да ви изненада. Както впрочем изненадва и целият град, макар своите малки размери, сгушен между планините. Въпреки лошото време, или може би точно заради него, се получи един от най-прекрасните полети, които съм правил. Сигурен съм, че отново и отново ще прелитам на това място.